се вече кардиологът професор Иво Петров. Добро утро. Добро утро. Намираме се по пътя на четвъртата вълна. Притеснява ли ви картината на заболяването в България в момента? Ами, бих казал, не чак толкова. Аз все пак се надявам, че това е както ни научиха епидемиолозите. Това най-вероятно е първото от затихващите вълни. Тоест, не бих казал, че песимистичните очаквания би трябвало да предоминират. Още повече от вашите репортажи много добре видяхме, че няма такова стръмно покачване на случаите, дори има известна флуктуация. Всички ние виждаме от медиите най-вече, че има дни, в които има по-малко новозаболели, има дни, в които са повече. Така че се надявам това да доведе до по-малък натиск върху здравната система в сравнение с предишната, с предходната вълна. Вие работите в една от най-големите болници у нас. Какво е състоянието там? COVID-отделението работи ли вече? Пълно ли е? Изключително добър въпрос. И ще ви кажа защо. Въпреки, че не съм епидемиолог, ще ви отговоря с един пример. В сърдечно-съдовия център в нашата болница е един спонтанно създаден затворен кръг, който може да бъде изследван. Благодарение на нашата кампания вакцинирах се, защото ме е грижа, което беше инициатива на нашия изпълнителен директор, господин Андрей Марков, и аз подкрепих. Над 70% от персонала медицински е вакциниран, около 15% са изкарали заболяването. Тези 85%, разбирате, по някакъв начин са предпазени. Резултата. Последните 6 месеца нямаме нито един заболял. Въпреки, че сред персонал, въпреки, че ние ежедневно се срещаме с позитивни по COVID-19 хора, за съжаление, сред невакцинираните колега почина. Тоест, това директно повтаря резултатите от огромното епидемиологично проучване, което беше публикувано скоро, преди една седмица в New England Journal of Medicine, сравнявайки 880 000 вакцинирани спрямо близо 1 милион невакцинирани. Резултатът какъв е? Това, което ни притеснява нас, сърдечно-съдовите специалисти, честотата на миокардит и миокарден инфаркт, белодробна емболия, дълбока венозна тромбоза, т.е. нещата, от които много често COVID-19 позитивните хора страдат като усложнения, е в пъти по-малко сред тези, които са вакцинирани, спрямо тези, които не са вакцинирани. И големите притеснения, че вакцините, видите ли, могат да предизвикват много големи усложнения, реално погледното не се оправдах. Има случаи, но това са единични, спорадични, казваме ние, случаи, които често придобиват много голяма популярност, тъй като са будящи, така да кажем. Т.е. сред милионите вакцинирани има тук там по някои случаи, който е драматичен, той попада в медиите и в пресата. Но статистиката е категорична, т.е. трябва да се вакцинираме. Вие бяхте един от първите, които се вакцинираха в България, в първите 1-2% дори. Как си обяснявате обаче това дълго колебание на медицинското съсловие в България, дали да се вакцинира или не? И каква е неговата роля в тази връзка за резултатите в обществото, които не са особено обнадеждаващи по 20%? Не случайно дадох примера с нашата болница, за да се разбере, че именно медиците са изключително отговорни с вакцинирането на един медик. Имаме троен ефект. Защитава се медика, като най-уязвен, защитават се околните, не само колеги, но и пациенти. Един медик, виждайки се с 100 човека на ден, ако е заразен и уязвим, той уязвява другите. И има също и образователен характер. Тоест този образователен характер и възпитателен може би е ключов. Това трябва да бъде, бих казал, обица на ухото и при следващи такива случаи, епидемии, не дай Боже, пандемии, трябва да бъдем доста по-активни в медиите, във всички средства, в информационните бюлетини, с убеждението, не с принудата. Аз съм противник на принудата и на императивното вакциниране, но трябва да убедим хората по този начин, с данни, с личен пример, т.е. този лидършип, който медиците могат да изиграят, може да изиграе безценна роля. И всъщност се надяваме на институционална подкрепа в тази посока. Тази вълна ще отмине. Ще имаме пета. Може би и шеста. Ние преди месец и половина казвахме и напомнихме, сега между вълните е момента, когато има много малко позитивни, сега е момента за масово вакциниране, когато струпването на хора не е опасно.
трябва да използваме такива моменти и да се готвим за следваща стъпка. Вие обаче заговорихте за пета и шеста вълна. Означава ли това, че трябва да се подготвим за още една година живот в пандемия? Това никой не може да бъде категорично сигурен колко още време. Има различни прогнози. 2004, 2005. Това никой не може да го каже категорично. Все още няма специфичното лекарство. Но имаме ваксината, имаме ваксините. Има вече множество ваксини, които са доказани, включително и към Делта. Преди 6 дни излезе проучване на ефекта спрямо Делтата. Имаше опасение, че ще бъде по-малък ефекта. По-малък е, но въпреки това е много по-висок, отколкото риска от заболяване. Ако говорим обаче от вашия опит, който сигурна съм за добро или лошо натрупали до този момент, каква част от хората, които са прекарали COVID, развиват сърдечно-съдови състояния? Ами това е, особено за България, изключително актуално, тъй като, за съжаление, огромна част от населението в България страда от сърдечно-съдови заболявания в даден момент от живота си. И основната причина за смъртност в България са сърдечно-съдовите заболявания. И не случайно една от причините, която и колеги изтъкват, и инфекционисти, и епидемиолози изтъкват, че една от причините за относително високата смъртност в България е именно голямото разпространение на сърдечно-съдови заболявания и захарен диабет, което, между другото, още преди година беше показано от първите статистически данни международни, че това са уязвимите групи. И не мога да не кажа, че въпреки COVID-19 и въпреки относително по-високата смъртност, тя, между другото, не е драматично по-висока, отколкото спрямо другите страни. Макар и да сме най-зле в Европа. И въпреки това, сърдечно-съдовите заболявания продължават да бъдат най-големи убиец в нашата страна. Не можем да обръщаме гръб на тези заболявания. Тоест, здравеопазната система, обръщайки внимание на COVID-19 пандемията, трябва да продължи да се занимава с тези таргетни групи, които трябва да бъдат ефикасно лекувани, превенирани и лекувани, за да бъде намалена, увеличена преживяемостта сред населението. Но при кого е по-големия риск? При хората, които постъпват с COVID, които вече имат сърдечно-съдови заболявания, или сърдечно-съдово заболяване може да бъде отключено дори от хора, които постъпват в болницата с COVID без абсолютно никакви предшестваща история с сходни проблеми? Отговорът е да и на двата въпроса. Тоест, наистина има уязвими групи, които са повече податливи на тази, отдавна разбрахме вече, че началната възпалителна буря много често предизвиква дисеминирано, разпространено вътресъдово тромбообразуване, което засяга, между другото, всички сегменти на васкулатурата, т.е. на съдовата система. И така че трябва да имаме специално внимание и може би в малко по-ранните фази, това показаха и проучванията, когато виждаме, че възпалителният процес не е добре контролиран, трябва по-рано да се започне с антиагрегантна и антикоагулантна профилактика, за да се превентира следващия момент от развитието на заболяването. Това отдавна го знаем, вече има няколко протоколи в България, включително и такъв, който е публикуван на сайта на Министерството, който доста, бих казал, адекватно отразява последните насоки в международните клинични ръководства. Много хора обаче се питат, прекарали сме COVID-19, нужно ли е след това да ходим отново да ни преглеждат, да видим дали нещо се е случило в нашето тяло, без ние да знаем за това. Вие какво бихте посъветвали? Бих посъветвал хората, които имат така наречения дълъг или късен COVID, т.е. продължават да имат умора, задух, болки в областта на гръдния кош. Може би не е лошо, не е така лишен от смисъл идеята да си направят лабораторни изследвания, евентуално рентгенова снимка. Не може да се индицира от пациента рентгенова снимка или компютърен томограф. Но така или иначе в този случай. Иначе тези, които се чувстват добре 20-30 дни след преболедуването, не бих казал, че трябва специално да имат огромно медицинско внимание, но тези, които имат късните осложнения, е добре да бъдат под медицински контрол. А финансово обезпечена ли е тази пост-ковид пътека? Т.е. хората, които идват с евентуални оплаквания след ковид? Този въпрос трябва да зададете на колегите, които се занимават с здравеопазване и които са на съответните позиции. Надявам се, да. По-скоро колеги ми казват, че по-скоро да. Тоест вече имаме много повече медикаменти. Разбирам, че и ремдесивир има на повечето места, който е един от предполагаемите в ранните фази, че има добро въздействие. Има от всички останали медикаменти, с които се бориме с осложненията на COVID-а, а не с самата инфекция, също са на разположение. В нашата практика ние имаме абсолютно всичко необходимо.
И пак казвам, че сърдечно-съдовите усложнения са тези, които, за съжаление, може би излизат на преден план. И ние, не само нашата болница, ние сме на разположение на всички такива, които имат съмнение за сърдечно-съдово усложнение. То трябва да бъде навреме установено. Тъй като забелязахме, че пациенти, които регулярно идват на контролни прегледи след проведени интервенции, било то стентиране или байпас, и които дълги години ги наблюдаваме, без да имат усложнения, сега в COVID-19 пандемичната вълна забелязахме случаи, които наистина имаха драматични нарушения, така че е добре тези пациенти да имат внимание и да имат малко по регулярен контрол от човек с сърдечно-съдова специалност. Има ли някаква статистика, било то световна или местна тук в България, какъв процент от хората с COVID след това отключват сърдечно-съдови проблеми? Ами, има статистики различни, то е въпрос на критерии, т.е. Как се дефинира сърдечно-съдов проблем. Но така или иначе, между 17 и 19% от заболелите всъщност, за съжаление, имат по-малко или по-голямо сърдечно-съдово усложнение и в една немалка част от случаите сърдечно-съдовите усложнения са причина за смърт. И поради тази причина трябва да имаме изключително внимание към тези хора. Процентът не е никак нисък, за съжаление. Но кажете две финални неща. Искам да ви попитам. Мерките, които ще са в сила от 7 септември, знам, че вие не сте епидемиолог, но все пак вярвате ли, че са достатъчни? Мерките, аз бих казал, че мерките, които в началото преди година и половина бяха хигиена, дистанция, маски, сега по-скоро би трябвало акцента да бъде ваксина, хигиена, дистанция, маски. Тоест това са истинските мерки. А след като възникне проблема и дойде вълната и се предприемат мерки, това бих казал, че е късната фаза. Мерките трябва да ги спазваме. Със сигурност тези, бих казал, физикални мерки, с които всички ние ги знаем, задължително трябва да ги спазваме. Така че това се надявам да работи и, разбира се, в следващата затихваща фаза вече трябва отново да бъдем активни от гледна точка на вакцинирането, обучението, образователния характер на кампанията и убеждението за това да се предпазим. И като анонс. Искам да кажа, че въпреки пандемията и въпреки сегашната ситуация, вчера в контакт с институциите получих одобрението със спазването на всички мерки в хибриден характер, т.е. онлайн и присъствено, да проведем нашата огромна международна ендоваскуларна конференция, която е именно за лечение на сърдечно-съдови заболявания от главата до краката, до пръстите на краката, която се казва Балкански ендоваскуларен курс. И се надявам наистина да има това голямо внимание, което винаги сме имали. В информацията за тази среща, която предстои, казвате, че 35 000 са инсултите, мозъчните инсулти годишно, от които 7 000 завършват със смърт. Какво би било решението за България? Има ли шанс за изграждане наистина на такъв център за лечение на мозъчни инсулти, които биха могли да понамалят тези стряскащи числа? Всъщност това ще бъде един от акцентите на конференцията. Лечение, ендоваскуларно, модерно лечение на мозъчен инсулт, на аортна дисекация, на аортни аневризми, на стенотична стесняваща патология на съдовете. Ние трябва да се движим по модела на страните, които са лидери в тази област. И наистина това е посоката и това е една от целите на нашите конференции, именно да помогнем на институциите и да вървим ръка за ръка, за да имаме модерни начини на превенция и на лечение на сърдечно-съдовите заболявания. Да настанат факт в България по-скоро, професор Иво Петров. Благодаря ви много за благодаря този разговор. Бъдете здрави. И вие също. И се вакцинирайте. Това със сигурност. Сега